Неприятен инцидент, естествено. За съжаление, може би пето убийство в Ботевград за последните 2 години, което никакъв случай не говори добре за самия град, разбира се. Изненадани сме. Лично аз съм изненадан, предполагам и повечето наши съграждани, че Владимир Пелов се е намирал в Ботевград. Сега, естествено, не знаем от колко време, но факт е, че най-малкото вчера вечерта се е разхождал свободно в центъра на Ботевград, при положение, че може би най-издирваната личност от 2 месеца в страната. Видно след вчерашния инцидент е, че всъщност Владимир Пелов в някаква част, не мога да кажа каква, след бягството си в някакъв период от време се е пребивал именно в Ботевград. Доколкото разбрах, свидетели преки не е имало. В района на инцидента има обществени камери. Предполагам, че повече информация може да се получи след като се прегледат внимателно видеозаписите, които може би не са засекли, заснели всъщност момента на самия инцидент, но в обхвата на тези камери, които се намират, най-близките се намират на сградата на историческия музей, може би са засекли периметър, може би около 30-40 метра от инцидента. Известно е, че са много добри приятели, и то от много години. Марио Панчев е по-млад с няколко години от Владимир Пелов. Лично Владимир Пелов не го познавам. Познавам го от образа, който му беше създаден в медиите във връзка с престъпленията, в които беше обвинен и за които излежаваше присъди. Марио Панчев го познавам от доста време, по-скоро от ученическите години, тъй като сме връстници, така да се каже, активен спортист. След това, разбира се, нямам някакви контакти преки с него. Не мога да кажа с какво точно се е занимавал, но със сигурност не е нещо така легално и официално, поне така в общественото пространство, различни версии за това какво се е занимавал, но със сигурност така познати са като добри познати, най-малкото приятели, бих казал даже, че Марио Панчев така някаква степен последовател, съратник, както иска го наречете, на Владо Пелов. Със сигурност повече от 25-30 години, 25 години може би, защото имам някакви спомени, че дори възникна един такъв битов, може би, инцидент в апартамента на Владимир Пелов, в който самопрострелял ли се, или не може да разбера точно, не си спомням, тогава Марио Панчев, връзка с бораване, неправилно бораване с оръжие. Вашия съсед Марио Панчев, познавахте ли го? Тук живеем, да. И какъв човек беше той? Ами за нас е комушия. Повече близост не съм имала. Аз живея горе, така че като човек. А повече, нали, трябва да имаш някаква връзка с него, за да знаеш какъв е. Какво сте чували, принцип, за него? Е, не мога да кажа. Заяждаше ли с хората, поздравяваше ли, как и като цяло? Как се държеше в града? Не. Здравей, здрасти винаги, когато мина тук, той си седеше тук. Сега нямам представа къде е работил изобщо. С какво се занимава? Пеловия го познавам. Като какъв човек? Така, грубо. Покрай брат му. Брат му беше във ферма имаше, той беше ветеринарен, доктор там. Брат му? Брат. А Пелов как се държеше? Не, проблеми не, така като съм го виждал. Вие през последния месец виждали сте го в Ботевград? Говори се, че усилено е бил тук. Не съм го виждал. Познавам баща му, познавам майка му, всички ги познавам, че се отдаше към спрашвай. И друго, кой искате да ви кажа? Да ни кажете, като какъв човек го познахте, Пелов, евентуално, не, и Марио, а Марио? Аз само като личност го, като човек, нищо не съм разгрозен. С деда му съм говорил, с жена му, с майка му, с всички съм, с него не съм говорил никога. А говори се, че през последния месец е бил тук във вашия град или в района? Чувах го това нещо. Ама колко е верно, не мога да ви кажа. Даже казаха, че болници има на крыло. Беше запустено, каза, че там бил, каза, че не сега го открили. Къде е, що